Здравейте, прекрасни хора! Днес бих искала да ви покажа една практика, която е много ефективна, ако я използвате в мигове, когато усещате гняв, раздразнение, ярост, една силна тъга, но най-вече когато изпитвате гняв. Гневът сам по себе си е емоция, която ние не можем да наречем лоша. По принцип емоциите не харесвам, когато се разделят на лоши и добри. Всяка емоция представлява енергия с различна честота на трептене и гневът е една от тези енергии, която има ниска честота на трептене и често може да бъде разрушителна, но гневът, когато го изпитваме, е добре да не го потискаме, да не го отново притискаме в паметта на клетката, да го изразим, но е много важно да останем осъзнати това изразяване да не се изхвърли върху някой друг човек, да нараниме някой до себе си. Тоест, вместо да си помогнем, да достигнем отново до едно състояние, в което да предизвикаме ситуация, която в бъдеще пак да се запамети в клетката ни като гняв или тъга или обида. Затова днес бих искала да ви предложа една техника, която да използвате, когато изпитвате гняв. И тази техника, тук съм съвсем на полеви условия, на брега на океана, затова ме извинете за не перфектното техническо представяне, но по-важно за мен е да имате знанието. Затова ето закрепвам тук този телефон и ще ви покажа техниката. Застанете в една удобна за вас поза с кръстосани крака или на стол, няма значение. Няма дори да ме виждате прекрасно, но това няма никакво значение. Седнете. Ето така може би е по-добре, да. Седнете в удобна за вас поза, поставете ръце на коленете, поемете дълбоко дъх, издишайте през устата със звукът ха, нежно и тихо. Направете това 3 пъти, вдишване през носа дълбоко, издишване през устата. При всяко издишване отпускате раменете и последен път дишите дълбоко и издишайте със звукът през устата. Поставете ръцете в юмруци, като палецът е вътре и ги прегърнете с останалите пръсти. Ще дишате активно и мощно през устата, като устата ще бъде в малко О. При всяко издишване помпаме корема навътре. И същевременно движим ръцете. Издишваме дясна ръка над главата назад, лява долу. И отново вдишваме, разменяме ръцете, издишвайки лява ръка отгоре. И започваме в ритъм. Следвайте ме, продължавайте това мощно дишане, като изхвърляте ръцете силно назад, зад главата и си представяте, че освобождавате пространството пред себе си от тази тежка енергия, която може би в момента таите в сърцето си. Гняв, раздразнение, обида. Може да продължавате тази техника и това движение с ръката силно назад. Ще ви покажа и отстрани как изглежда. В началото от 2 минути може да продължите до 5 минути. Активно дишане. Когато правите упражнението, ръката ви минава зад главата, над нея.
Приключваме това упражнение, като сплитаме пръстите и вдигаме ръцете нагоре над главата. Дишваме дълбоко през устата в малко О. Задържаме дъха и издърпваме възможно най-високо ръцете, като стягаме полови органи, анус и леко корема. Държим ръцете горе, издишваме през устата като ураган. Отново вдишвате възможно най-дълбоко. Дърпате ръцете още малко нагоре, задържате. Отново мула банка, стягаме анус, полови органи, леко корем, задържаме дъха. Започнете да визуализирате енергията, която дърпате от основата на гръбначния стълб нагоре по гръбначния стълб. Издишай, държейки ръцете горе като ураган. И последен път дълбоко вдишване. Задръж, изпълни банката, ключа. Очите са затворени през цялото време, погледът е нагоре в трето око. Дръж и дърпай колкото ти е възможно и когато вече не можеш, издишаш отново през устата като ураган и без да отваряш очи, разплиташ пръстите на ръцете и сваляш ръцете долу. Постави ръцете върху коленете и остани така с затворени очи за няколко минути, докато напълно успокоиш дъха и наблюдавай какво се случва вътре в теб. Наблюдавай трансформацията на енергията. Можеш да задълбочаваш тази практика и да я удължаваш с времето, ще станеш по-силен, по-издръжлив и ще наблюдаваш как тя наистина трансформира енергията в теб, вместо да я оставяме да носи нови и нови щети. Успех в практиката! Аз съм Руми Чолакова. Добре дошъл в моят канал.